Играта на играчките 3. През годините играчките са преживели хиляди приключения в спалнята на Анди, битки в космоса, дуели между стрелци, мисии за завладяване на планетата Земя. Винаги са си прекарвали страхотно, играйки с Анди. Но момчето вече е пораснал и се готви да отиде в колеж. Уди, кълбоят, винаги е бил любимата играчка на Анди от дете, така че той ще го вземе със себе си в колежа. Но какво ще стане с Бас Светлинна година, космическия рейнджер, и с всички останали играчки? Ще ни изхвърлят ли в буклука? Питат се тревожно те. Не, ще отидат на тавана. Ще видите, ще бъдем в безопасност и на топло. Успокоява ги Уди с твърде много оптимизъм. За нещастие на играчките, майката на Анди намира торбата, която той е приготвил за тавана, и мисли, че е за изхвърляне. Бедните играчки, затворени в торбата за буклук, се оказват извън къщата и чакат да дойде буклукчийския камион. «Анди ни изхвърли като буклук!» крещят те един през друг. Всички се паникьосват. Уди се опитва да ги настигне преди буклукчийския камион, но не може да ги открие. Опа! Малко преди да ги хвърлят в камиона, играчките са успели да избягат и да се скрият в колата на госпожа Дейвис, в кутия предназначена за детската градина Слънчев ден. Тук Уди вече успява да ги настигне и се опитва да убеди приятелите си. «Случи се по погрешка», повтаря той отново и отново. «Щеше да ви остави на тавана. Стига, момчета, трябва да ми вярвате». Но е безполезно. Играчките са разстроени, въпреки и Уди да е сигурен, че е имало недоразумение. «Ще видите, щом стигнем там, ще се молите да се приберете у дома», предупреждава ги той. Но Слънчев ден изглежда прекрасно място. Добре сте ни дошли, ги посреща един мечок, плюшената играчка Лоцо. Сега сте в безопасност, никога няма да се почувствате пренебрегнати или забравени. Изглежда Уди е единствената играчка, която не е убедена. «Слушайте, момчета, тук е хубаво, съгласен съм», казва той с въздишка, «но трябва да се върнем». Независимо от това, приятелите му са взели своето решение. «Нашата мисия с Анди приключи, Уди», казва Бас Светлинна година, и приятелят му кълбой си тръгва натъжен. Уди трябва да се върне при Анди преди да замине за колежа. Но как? Напускайки Слънчев ден, той е намерен от Бони, прекрасно момиченце и дъщеря на собственика на детската градина. Бони вижда Уди, изпаднал в затруднено положение, и го отнася у дома си. Там той среща играчките на Бони – Барон фон Шът, Трикси, Златорог и Доли. Те познават много добре детската градина. Слънчев ден е място на гибел и отчаяние. Управлява се от зъл мечок, му разкриват те. Той може да изглежда сладък и пухкав отвън, но отвътре е чудовище. И наистина неприятни изненади очакват останалите играчки. Щом звънецът бие, те са в стаята на гасеничките при най-малките деца, които не знаят как да си играят спокойно. Те се втурват в стаята и започват да си играят много несръчно с играчките. Така Слънчев ден не се оказва прекрасното място, което са се надявали, че ще бъде. Бас пита Лоцо дали може да смени стаята с другите играчки, но тогава мечокът разкрива истинската си лоша природа. Играчките не сменят мястото си, докато той не каже това. Бейбока и всички останали членове на бандата му ще ги пазят. Сега вече я загазихме, осъзнават играчките на Анди. Лоцо иска да раздели Бас Светлинна година от приятелите му, но разбира се, Бас отказва. Така мечокът прави нещо страховито. Премества един превключвател на гърба на Бас, за да го върне към първоначалните му фабрични настройки. В резултат от това той отново вярва, че е истински космически рейнджер с мисия да спаси света. Убеден е, че Лоцо е неговият шеф и че трябва да върши всичко, което той заповядва. «Сега заключи ги», нарежда Лоцо. «Разбира се», отговаря Бас, затваряйки приятелите си в пластмасови клетки. Никой не напуска Слънчев ден. Категоричен е Лоцо. Уди знае, че приятелите му са в опасност и се скрива в раницата на Бони, за да се върне в Слънчев ден. Планът му работи. Много добре. Но как ще избягат оттам? Има начин. Буклукчийският камион. Уди има идея.
Затова той измисля подробен план за бягство, който ще завърши с това, че играчките ще паднат в кофата за буклук на детската градина и ще бъдат откарани. Сложният план е готов. Кучето Слинки, господин Картоф и Джеси имат специална роля в него. Същото е и с Бас, който е върнат към предишните си настройки от приятеля си, но вече е на испански и се движи така, сякаш танцува фламенко. Всички играчки вземат участие толкова умело, че изглеждат почти като истински тайни агенти. Правят всичко по план и много скоро успяват да излязат. Най-накрая. Но Лоцо ги изненадва. «Какво си мислите, че правите всички?» Пита ги той заплашително, докато стои пред кофата за буклук и блокира всички пътища за бягство за кълбоя и приятелите му. Ами сега Уди знае истината за Мечока и я споделя с останалите играчки от детската градина. Години наред Лоцо е карал Бебока да вярва, че малкото му момиченце го е изхвърлил, а то всъщност просто го е загубил. «Ти си излъгал Бебока и от тогава постоянно лъжеш», разобличава го Уди. И Бебока си отмъщава на Лоцо, като го хвърля в кофата. За съжаление обаче, всички се озовават там и когато пристига камионът, никой от тях не може да избяга. Така всички са откарани до сметището. Много скоро Уди и останалите играчки ще бъдат изгорени в пещта. «Ще се справим, ако останем заедно!» окуражава Уди приятелите си една крачка преди да срещнат съдбата си. Те се държат за ръце, за да се утешат, докато огънят се приближава все повече и повече. И изглежда няма изход. Но изведнъж огромна сянка минава над главите им и гигантска щипка издърпва играчките на безопасно място. Трите малки извънземни боравят с щипката, сякаш е любимата им играчка. «Щипката!» викат те щастливо. Благодарение на тях всички играчки са в безопасност. А какво става с Лоцо? Един шофьор на буклукчийски камион го намира на улицата и го взема със себе си. По-точно го завързва отпред на камиона, заедно с други плюшени мечета. И той трябва да си държи устата затворена, за да не се напълни с летящи насекоми. А Уди и останалите успяват да се приберат точно когато Анди е готов да замине за колежа. Мислиш ли, че трябва да ги дадем? Пита той майка си, гледайки тъжно старите си играчки. Великолепна идея! Има едно малко момиченце, което ще ги посрещне с отворени обятия. И това е Бони. Някой ми каза, че си много добра с играчките. Казва и Анди, държейки Уди. Той ми е приятел, откакто се помня. Обяснява на малкото момиченце. И винаги ще бъде близо до теб, каквото и да се случи. След това, преди да си тръгне, порасналото дете се сбогува за последен път с Уди, Бас и всички останали. Благодаря ви, момчета. Казва им той. Може би един ден те ще се срещнат отново.